Здравейте, завръщаме се. Не знам защо така. Та хора, днес ще правим каквото искам. Не съм решил какво да правя и не знам какво да правя и за това. Радите ми цимента. Оня, там, 2. Нали купахме цимент? Не знам. Та, хора! Честно ви казвам, предложете ми нещо в коментарите. Това ще бъде всичко от клипчето. Знам, беше твърде кратко, но какво да се прави? Просто не знам какво да правя, хора. Ради ще бъде всичко от това клипче. Алекс, защо? Нали нямаше ли да играем? Да, добре, хайде. Вие ни гледайте как играем, аз ще мукна. Пай? Аз няма да купая. Ама аз преди ти дадох клипа. У мене. Змия. Да. Там си взех камъка за меч. Хора, това кашляне пи вода и се задави, хора. Да знаете. Играта ме изключи. Чакай малко тъкно да спре.